Здравейте, приятели! Аз съм Галина Янева и за вас ще представя песента Never Tear Us Apart. Като имам едно малко предизвикателство към всички вас тук, знам, че всеки един от вас има телефон в себе си. Нека включим своите фенерчета и ги вдигнем високо горе. It's true, don't have to tell you. Oh, I love your precious heart. Never, ever, ever.